Радослав Рибарски, както казах и тук при мен. Здравейте, господин Здравейте. Рибарски. Народен представител от Продължаваме промяната, Демократична България. Замислих се с кое да започнем и може би е хубаво да направим плавната преливка от един разговор в друг. Как ви прозвуча госпожа Нинова с тази идея за програмен кабинет, без политически лица, нещо, което е възможно и е алтернатива на настоящото правителство? Тази идея често е пробутвана на обществото, но категорично трябва да заявя, че един кабинет и министрите в него трябва да осъзнават своята политическа отговорност във всеки един ден, в който са на тези постове. И от друга страна, пък и те са изправени в политически битки, в пленарните заседания, в изслушванията, в комисия. Така че експертизата е важна, но когато си министър, трябва ясно да носиш политическата отговорност и да си даваш сметка за политическите последствия за партията, която те е издигнала. Така че тази идея по-скоро не работи и категорично смятаме, че министрите трябва да си носят политическата отговорност. Стабилна ли е сглобката към днешна дата? Винаги като кажа сглобка и да ви кажа честно, хич не ми пасва на езика. Вие си измислихте обаче това определение, защото нямате коалиционно споразумение подписано. Имате управленска обща програма и законодателна такавата. Сглобката каква е в момента? Дерогацията беше много сериозен препъни камък. Очевидно се разбрахте. Има ли други теми в момента, които стоят на масата? И са тиктакаща бомба, например. Аз през сглобка предпочитам да поставяме мнозинство. Това е мнозинство, което има чудесно приоритети, законодателна програма, която следва. Това е обединяващото звено. Звучи по-добре, съгласна съм. Много по-добре и ясно описва ситуацията, която стабилно виждаме в парламента. Стабилно ли е това мнозинство? Ако трябва да отговорите с да и не, накратко и после да влезем в детайли. Всяка една партия, която подкрепя законопроектите, ясно е заявила посоката, която следва. Така че подкрепата на тези законопроекти е предопределена от стратегическата цел на България, еврозона, Шенген, конституционните промени, които предстоят. Предизвикателствата са много. Всеки ден се виждат при дебатите в пленарната зала. Предстои бюджета, най-важният закон, изключително важни са данъчните закони, които предстоят да се гласуват в пленарната зала. Най-вероятно тогава отново ще се видят различия, но това е парламентаризм и именно каза, това е нещо, което трябва да се случва. Имат много против и критики към бюджета, но ще направят своите промени. В този смисъл по-скоро разбрахме от него, че бюджета няма да е причина за крах на това мнозинство. Затова ви питам пак конкретно, стабилно ли е то към днешна дата, вашето лично усещане като част от един от партньорите? Моето лично усещане е, че в разговори и когато всеки аргументира своята страна, се намира изход от задънените улици, в които попаден за задънените ситуации. Това е парламентаризма и в момента той е жив и го наблюдаваме всеки ден. В момента виждате по-скоро стабилност и стабилизиране в разговорите. Стабилизиране и никой не се е вричал в безрезервна подкрепа на другия. Всеки следва своите приоритети и чрез разговор. Разбрах. Единствения начин, по който можем да... Бързо да минем през дерогацията, за да стигнем и до вътрешният министър Калин Стоянов. Дерогацията. Споразумяхте се това да се случи март месец, нали така? Което предстои вече да мине официално през пленарната зала. Да, вече имаме предложението от миналата седмица. Да, мисълта ми е, че не е гласувано още, но това предстои да се подпечата с гласовете на мнозинството в пленарната зала. Ще има ли след март месец обаче такива рискове и такива ефекти, за каквито заговорихте, ако сега, в този момент, в рамките на 3 дни, ние прекратим дерогацията? Повишаване на цени на горива, недостиг на горива. Рискове имаше и преди една година. Рискове има и сега. По-различно ли ще е след няколко месеца? Именно за това трябва срока да бъде ясно следван. Този план график, който имахме до сега и все още е действащ до октомври, най-вероятно ще трябва да се сбие в оставащите месеци до март. И това е основна задача, която трябва да следи и правителството, а и Лукойл от друга страна, да следват приоритетите, които са за преминаване към неруски нефт. Какво трябва да се направи до март месец?
До март месец трябва да се подсигурят трябва да се подсигурят доставки. В момента се вижда, че не може да се разчита на еднократни спот, на спот пазара доставки. Това трябва да се случва въз основа на дългосрочни договори, предвидими доставки. Тоест трябва ни петрол, не руски, да го намерим от някъде с регулярни доставки. И вече добра цена, вероятно, ще се търси. Експерти и инженер, химици, технолози трябва да потвърдят, че рафинирането протича според плана. Заместването на един нефт с друг. Няма сега да се случи за първи път рафинерията да преработва неруски петрол. Тя преработва неруски петрол, но винаги в основата на процеса е бил руския нефт. Сега предстои да видим дали това, което се твърди от експертите, е наистина така. И ние предпочитаме да има ясен срок, в който той да се случи, а не от днес за утре да разберем, буферен че не период, става. До март месец. А имаме ли нужната инфраструктура, за да имаме пък регулярните доставки? Това ще породи ли някакъв проблем или не? Имаме си решение. Ако цялото търсене в страната зависи от нос, ще имаме най-вероятно проблеми, но това трябва да бъде подсигурено именно в този период. Регулярни доставки и на горива, и на суров нефт, който да бъде преработван. В момента през годините е постигната изключително голяма зависимост от производството и горивата произвеждани в рафинерията. И това сегашния момент и този бърз период очаквам да доведе и до разместване на пазара на горива. Миналата седмица на заседанието на съвета по сигурността към Министерския съвет присъстваха и службите, които бяха нагърбани с отговорността. Не знам дали са били нагърбани или те са се предявили инициативата да правят този анализ. Нещо, което беше критикувано от различни политически наблюдатели и експерти за това, че не е работа на ДАНС да прави подобни анализи, а съвсем различни. Имаше ли данни, доклади, анализи за това какви са рисковете, ако прекратим дерогацията март месец? Защото всичко беше в фокуса на тези три дни, които предлагаха от ГЕРБ, СДС и ДПС. Докладите, които бяха разпределени ние да разгледаме, са от август месец. Доклад, който казва, че няма рискове или рисковете са пренебрежимо малки, няма. Докладите са категорични, че има рискове. Трябва да бъде даден разумен срок, който да се подсигурят доставките. Разгледани са всички хипотези, всички възможни пречки пред регулярни доставки на суров нефт. В този смисъл и март месец оставаме с рисковете. В този смисъл март месец изисква пълна мобилизация относно това, което беше заложено за случай до октомври. Но и в момента трябва да кажем, че до края на годината намаляват количествата. Те продължават да намаляват до средата на годината. Така че и в момента ние имаме намаляване на тези количества, които също трябва да... Този факт също трябва да бъде отчетен. Ние в момента намаляваме количествата руски нефт, които се обработват. Този срок, ако бъде гласувано предложението в зала, ще бъде допълнително скъсен. Добре, тепърва следим още от развитието на този въпрос. На финал сме на нашия разговор. Финалната тема, не по важност обаче, е поисканата от Продължаваме промяната Демократична България оставка на вътрешният министър Калин Стоянов. Ваш министър ли е Калин Стоянов? Накратко ми отговорете. Министър на Продължаваме промяната Няма значение България, кой поема отговорност политическа за министъра. Важното е, че ние видяхме и парламентарната група се събра и беше потресена от кадрите, които видяхме четвъртък вечерта. Господин Рибарски, позволявам да ви репликирам. Не сте прав за това, че няма значение, защото когато говорим за политически кабинет и когато говорим за едно такова крехко мнозинство, със сигурност е важно кой носи политическата отговорност. Затова и бяха разправите кой е министър, на кого е. ДПС вероятно за това пък казват, че те не искат никакви министри, защото и това се прокрадна по време на ротацията. И сега ви питам, ваш министър ли е Калин Стоянов, първо заради политическата отговорност и второ, защото излязоха спекулации, че това, видите ли, бил министър на Делян Пеевски, т.е. на ДПС. И ви питам, ваш министър ли е Калин Стоянов? Ако вървим в тази хипотеза и носеше политическа отговорност към Продължаваме промяната и Демократична България, ще да подаде оставка, както му беше поискано от парламентарната група. Чий министър е тогава във вашия кабинет? Виждаме в момента, че той ще проведе разговор с премиера
И ако и премиера счете, че е необходимо да се поеме такава отговорност, ще видим каква ще е реакцията на Калин Стоянов. В момента ситуацията е такава. Парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България ясно изрази своето възмущение от това, което се случи, че ситуацията беше изтървана от контрол. И парламентарната група се събра и взе решение, че се иска оставката от парламентарната група на този министър. Чий министър тогава е Калин Стоянов във вашето правителство? От кого е назначен там? От премиера е назначен. Вярно ли е, че министър е предложен в кабинета на академик Денков? Спекулациите за това, че той е министър на господин Певски, верни ли са според вас? Щом казвате, че той не е ваш министър, защото ако е ваш министър, веднага ще подаде оставка. Те остават спекулации. Предстои да видим какво ще произлезе от разговора на премиера с Калин Стоянов. Не сте категоричен обаче. Ние сме категорично като парламентарна група. Трябва че искате да оставката, но казвате, че той не е ваш министър, защото той ще да се подаде оставката, ако е бил кабинета, ваш министър. Това е решение, което е взимал академик Денков и именно след разговор с академик Денков ще видим какво ще последва. Цитирам ви вчера Калин Стоянов пред Лора Крумова в предаването на Фокус. До този момент оставката ми не е искана от премиера, поиска я господин Кирил Петков, човекът, който два дни ми се молеше да стана министър на вътрешните работи. Как коментирате тези думи? Това си е личен техен разговор. Отново казвам, не съм присъствал на избора на министри. Вече това са разговори между Калин Стоянов и Кирил Петков. Мисля, че те трябва да обясняват какво точно се случва. И още малко. Стоянов е обявил, че няма да подаде оставка, остава на шефското място в МВР, защото по думите му ведомството се е справило и не е допуснало човешки жертви по време на протеста срещу БФС в четвъртък. И заговори за опити да му се оказва вмешателство от страна на самия Кирил Петков, да работи с конкретни хора, като промени позициите им. Прощавайте, в системата на МВР. Именно това, че се твърди, че не е имало проблема, всички го видяхме, провокира парламентарната ни група да поиска тази оставка. Не е нормално хора да бъдат бити по протести. Отговорност е на МВР да осигури реда, обществения ред и да този протест да мине мирно, както беше заявено. И имаше индикации, че може да се стигне до такива безредици, агитки и фенове на различни отбори на едно място. Напълно вероятно е да се стигне до това нещо и виждаме кадрите от нас вечер, запалени микробуси. Това нещо не може да е нормално за нас. Ние и не финал, го оправдаваме. Финал. Настоявате за тази оставка, макар и да е уволнен един от заместниците на господин Стоянов. Нека да видим разговора как ще протече и с премиера. Ние вече сме изразили своята воля. Благодаря ви, господин Рибарски. Благодаря. Много интересна тема. Особено по отношение на това, кой министър, чия политическа отговорност проблема е другаде, не е важно чия министър. Проблема е, че видяхме тези кадри, случиха се тези неща и те не трябва да се повтарят. Абе и това е важно. Особено в политологичния анализ. Кой министър на кого е, защото имаме една интересна сглобка и се опитваме и ние като журналисти да търсим отговори на някои въпроси, но тепърво ще ги намерим. Надявам се силно да ги намерим. Благодаря ви, господин Рибарски. Новините сега, уважаеми.